Матч второто по време започва. Отборите на Бутефал и Академия Дюргеров. Да. Сигнал Дунапарт, я така го казваше. Дунов. Ето казва сигнал на шок. Курс. А на Май Юнайтед? Към от Трафорд. А на Реал? Сантьяго Бернабеу. Грешка. Курда. Добре, на Барни. Погледнете му! Давай. Дай там. Напред. Браво. Айде пак. Дай до края, Мони. До края. Не мога да хвана. Давай. Ай, гол. Браво. Браво, Боби! Барбалини. Кой? Браво, коце. Браво, бе! Пас! Айде напред! Напред играй топката! Ай, сега искам да видя Колев, Мони. Искам движение да видя. Скакайте му се на вратара общо. Кой ще съм? Третото по време много боксна. Браво! Иде точно, не! Връщай! Давай, Жими, айде! Браво, вите! Айде, Мони, тук, виж го, Мони. Айде, Мони, върви си. Давай напред до края. Вземи си. Боби. Беше наша работа. Мони, виж Мони, къде е Мони? Мони е тук. Ето си го, Мони е пред тебе. Пак играй топката, Мони, не се отказвай. Давай, Антонио! Връщай сега! Жолев! Антонио! Нищо, коце! Айде, кръпни си напред, Мони! Мони, кръпни си напред! Ето ти го, Мони! Айде, бързо! Айде! Ето го, Мони! Е там! Браво, Дани! Кой е за отбора на... за Бутефал.
Наско. Айде, тръгваш се пред него. Ето, айде, моли до края, дай до края. Айде, помогнете ми. Давай, взимаш. Мони, гониш там, ти си там нападател, гониш първи. Добре, ето, видели. Айде сега с човека да вземе, там да се спокоен, айде. Айде. Айде пак. Вътре. Ваня, играй топката, гледам. Айде, взимай, бързо. Айде, давай. Ваня, Ванка. Айде, играй, моли, давай. Вики идва! Браво, паше! Гош! Добре, Мишо. Виж надясно. Ай, Вики, ето топката, ходи. Айде, моли. Айде да вземем. Браво, Алекс, Алекс. Добре. Давай, играй. Айде, позиция. Ей, купа напред. Пусти, ето. Айде. Напред играй. Добре, айде пак, айде да играем с тази топка. Давай. Браво, бе, Наско! Браво, Наско! Давай, айде играй по топката, айде, давай. Тебе, подай моля в крак се, ето ти пред тебе. Давай, топката гледам. Браво, Алекс. Нищо, коче, браво! Айде сегаш човек, моли. О, Меси. Айде, напред. Давай, моли. Браво, Хаджиев! Давай. Края. Давай, топката гледаме, гоним. Леко, Мишо, топката гледай. Само си дигни джурапа да разхраниш раните. Много на малко, не знам. Тъч за отбора на Бутика. Ай с човека си, виж му каквото пред тебе. Моли, вижи там първи. Вижте, 4 човека, голите един. Гушото го почва да си. Айде напред. Давай, топката, Коте! Закъсняваш. Станушката ми. Спокойно! Забавляй! О, нормално беше да снимам, това не става. Алекс, дай топката по-напред. Имаш право. Айде сега, тук покажи. Иди напред. Дай, моли, изтегли се напред. Играли сме за всички пред нас.
Е, тук се покажи сега. Айде! Дай му някой. Гледай му дясно. Добре. Аз вършим на вас за това, за някой друг. Айде не се предавай. Топката гледай. Мали! Айде, Мони, къде си напред? Ляваш Мони, бързо. Взима я. Ама играем бързо по пътя. Смяна. Вики, стойте. Чакай, смяна, чакай. Викторе! Айде, Мони, взимай! Вижко Мони, бързо! Айде, дай до края! Взимай! Айде! Мони, ти си биеш там! Ама той в центъра работиш! Ай, Мони! Браво, Гоше! Браво, Гоше! Браво, Гошко! Гошко от линията, там. Давай, гониш, викаш! Ти това ще не го снима? Снимал го е. Верно ли, бе? Давай. Пеналти! Палати! Дуспа! Айде на позиция смело! Къде ти е човек? Зад тебе има човек. Моя брат. Давай, айде, Мони! Ай, Васко, чакай ти! Добре, айде, бързо, Мишо, взимай! Аз да топ. Айде! Гониш, взимаш ами това, давай! Айде пак, дай, не се предава, топката гледа! Аут, смяна! Ай, си без. Мони! Добре, айде, краси, ти си, помогни! Той е за отбора на Бутфал. Играй с топката! Не, Гош. Почете се. Айде, да вземем! Обърни се напред! Ей сега, тръгвай! Виж напред, подай му! Браво! Айде пак, Земир! Ваня, вижте отдясно! Ето ти, бързо! Бързо! Добре, айде Земир! Айде мина! Дай го накрая! Ето ти го красите! Айде бе, давай взимай амите, бори се! Гол!
Васко, тръгни напред. Топката не иска да влезе. Дай, Гоше! Спъни го е. Край на второто по време.